си нарисувала едно дърво, а на него гнездо и малки щъркелчета и майка им как ги храни. А ти виждала ли си как ги храни майката щъркелка, малките щъркелчета? Да. Разкажи ми. Ами, виждала съм ги на църквата и на училището един път. Аз изобразих на моята рисунка от училищната сграда, основно училище Гео Милев, което уча, което се намира в село Белозем. Аз съм нарисувала на покрива на училището гнезда, в които има щъркели, които мътят своите гнезда. Има щъркели, които също се грижат за своите деца. Има щъркели, които летят около тях. Моята картина съм изобразила пътя към Белозем. Млади малки щъркелчета, които са за първи път са опитали да летят сами и са застанали на електрическите стълбове. Защо избира точно тази сцена, Мони? Защото това най-много ме е впечатлило, как всяка година, преди да излетят, застават на електрическите стълбове. Госпожо Благоева, за първи път ли е този международен конкурс за детска рисунка за живота на един щъркел? Този международен конкурс стартира преди 6 години с идеята децата, които съжителстват с щъркелите, да могат да покажат своите познания за това по какъв начин живеят, кой щъркел идва първи, дали мъжкият, дали женският. Тоест, да изразят на своите рисунки едно интересно биоразнообразие. Над 160-170 рисунки пристигнаха тази година, като ги разделяме в три възрастови групи, от 5 до 9 години, от 10 до 14 и от 15 до 18 години. Знаете ли, когато разделяме рисунките в трите възрастови групи, всяка една рисунка я заснемаме, след това се качва на страницата на училището. Коя от коя е по-хубава, коя от коя е по-пъстра. Като че ли всяко дете е вложило своята емоция в рисунките и своето виждане за живота на щъркелите и се личи, особено на децата от Белозем, грижата, която те полагат към щъркелите, т.е. обичта, с която са рисували. Емоция, просто всичко е една голяма емоция. Аз знам за щъркелите, че първоначално мъжкият щъркел идва в гнездото си и започва да почиства гнездото. След това женската идва и започва да снася яйцата. И двамата родители мътят яйцата. Когато се излюпат първите малки щъркелчета, те се излюпат на 20-24 май. Когато се родят, още не могат да летят. Също като вас. Да. Представяш ли си Белозем без щъркели? Не. Не си го представям без щъркели. Радвам се, когато идват щъркелите, защото на нашето училище има 22 гнезда. Всяка година 100 щъркеля годишно идват. Кое най-много те впечатлява в живота на щъркелчета? Мен най-много ме впечатлява, че те също като нас,
живеят, също като нас се хранят и също като нас се грижат за своите родители. Какво им пожелаваш на малките бебенца, щерки, отчетата? Ами да са живи и здрави и никога да не се нараняват. Какво е твоето усещане, какво е твоето чувство, когато видиш как разперят криле и летят? Въодушевена съм. Не мога да си представя живота в Белозем без щъркелите. Защо не? Защото когато те закъсняват, идват след, да кажем, 15 март, и ние започваме, колегите и ученици, да се питаме къде са щъркелите, защо ги няма. Знаете ли колко интересно се подреждат сутрин щъркелите в двора на училището, като все едно, че ще играят хорце. Пристъпят така доста величествено. Изобщо двора е празен без тях. Дори на есен, като отлетят, така с една носталгия ги изпращаме и очакваме момента, в който те следващата пролет отново ще дойдат и зареждат ни с много положителна емоция. А на какво ги учи според вас децата присъствието на щъркелите тук? На какво ги учи? Първо ги учи да бъдат по-добри, да оценят природата, която имаме тук в Белозем, защото имаме много случаи на деца, в които те са спасявали щъркели. От двора на училището, от парка на белия щъркел, носят ги на ръце. Имаме ветеринарен кабинет тук в парка, носят ги на ръце, разказват какво са направили, как са го направили. Разбирате ли, те никога няма да подминат птица, ако я видят в беда. Това говори страшно много. Може би това, че децата живеят на село и особено в Белозем, ги приучава да бъдат по-добри хора.